тобою или без, и все равно дотянусь до небес. Я не герой из песен, знаю, сколько стоит этот блеск. Разговоры по душам, к черту это все. Видимо, любовь ушла, а срок истек. И какво имаме днеска тука? Бял лебед с огромно сърце. Имаме приятели CL63, направихме му дека и попен свенг. Има Black Boost интейки и много яки даунпайти, да знаете. Знаете къде е работата, къде се свършва работата, Hardware Performance.